Приятели, в това видео ще споделим едно изобретение за бързо и ефикасно събиране на плодни семки. Идеята райска градина, с която имаме за цел да засадим милиони, дори милиарди плодни дръвчета, ни вдъхновява да мислим мащабно и да работим върху полезни изобретения в тази насока. Една от най-важните необходимости е събирането на живи плодни семки, които ще ни трябват в големи количества. В една ябълка или круша има около 7 семки, което означава, че трябва да бъдат изядени доста плодове, за да съберем необходимото голямо количество семки. За радост обаче, производителите на плодни сокове използват тонове плодове ежедневно, като ги пресоват и накрая остава остатъчна каша, в която се намират семките. За да отделим семките от тоновете каша, измислихме следното изобретение. Първо взимаме един метален варел, който разрязваме наполовина. След това с клещи можем да прегънем отрязания край за безопасност, за да не бъде остър. Едната половина от варела можем да я запазим, ако ни трябва за някакъв съд, а в дъното на другата половина правим една дупка в средата, като най-лесно е с бормашина. След това в дупката заваряваме едно желязо, по възможност конусовидно, за да е по-голям отвора. Към него пък заваряваме едно коляно, за да се получи 90 градуса ъгъл, където ще добавим пускателен кран. Накрая на варела ще заварим и 4 крачета. Тъй като ламарината е тънка и заварките трудно могат да бъдат водонепропускливи, е желателно да намажем допълнително всички заварки с телкол, за да не пропускат вода. Ето, че изобретението е готово за работа. Пълним варела до средата с вода и добавяме каша от плодовете. Тъй като семките са най-тежката част от кашата, то те ще паднат на дъното, а кашата ще остане на повърхността. Важно е да не добавяме прекалено голямо количество каша във водата, за да може семките да паднат на дъното. Затова съотношението каша-вода трябва да е около 50%. След като сме добавили кашата, можем да започнем да разбъркваме в кръг цялата смес. По този начин във водата се получава спирално завъртане и така семките се събират точно в центъра на дъното. След това отваряме за кратко пускателния кран и отдолу изтичат семките, които се засмукват през дупката от центъра на дъното. За да можем да използваме една и съща вода и да връщаме кашата в същото си сухо състояние, тъй като тя може да служи като храна за животните, необходимо е да си направим една голяма цедка, ушите от мрежа, с която да съберем кашата от повърхността на водата и след това да я изцедим и отделим. За улеснение при изцеждането сме взели 2 дъски, в единия край на които сме сложили панти. И така с малки усилия изваждаме и изцеждаме добре кашата. Цялото изобретение е направено максимално опростено, за да не се нуждае от ток или голямо количество вода. По този начин то може да се използва при всякакви условия. Така за няколко часа можем да съберем стотици хиляди пресни семена и да засадим няколко плодни гори с тях. Това изобретение и тази технология може да бъде удобно и полезно и в други случаи. Затова бъдете свободни да го направите и използвате за каквото желаете, защото то е подарък за всеки и няма патент. Скоро ще споделим и други полезни изобретения, с които реално можем да засадим милиарди плодни дръвчета и да превърнем земята в райска градина. Затова бъдете в очакване. Благодарим ви, приятели!